Светът за мен до голяма степен е конструиран от моите представи. Представите, които дават книгите, от обясненията на близки хора за цветовете, обяснен по-скоро като текстура, не като материя. Моята различност ми даде много повече, отколкото ми взе. Аз никога не съм съжалявал, че съм сляпо роден, защото първо никога не съм имал зрение, за да видя какво е да го имаш. Аз съм едно нормално момче и учих училище за слепи до 12-ти клас. За разлика от много други незрящи, аз имах много възможности в живота. Родителите ми нито един път не казаха, че слепотата е пречка за нещо и може би това ми помогна да успея. Аз бях единственият, който перфектно владее фигурно парзаляне, който може професионално да плува с километри. Тренирах бойни изкуства, ски бягане. Много обичам животните и природата. Имам немска овчарка и много обичам да тичаме из поляните в планината, където живея. Много обичам вечерите, да изляза с кучето, след това да седна с приятели, с комши, да си говорим, дори общи разговори, разтоварващи, някой да сподели какво му се е случило на работа. Започнах да се занимавам с пластично изкуство, като в ученическите ми години беше игра. Доста въпроси задавах за човешкото тяло, за пропорциите. Вярвах, че всяко нещо направено в материал и вложена в него емоция може да бъде магично. Всяко нещо, което можеш да си представиш в съзнанието, можеш да го реализираш в материал и да го превърнеш частично в истинско. Това е магията на изкуството. Имах един много добър приятел. Гледахме много анимации и всеки анимационен герой, който повече ме впечатляваше, ги изобразявахме или в релеф, или в триизмерна фигура, като после се стремяхме да ги запазим, като ги поставяхме в камерата на хладилник. Когато работих с пластелин, не можех да направя по-голяма фигура от 10 см. По-нататък открих глината, започнах да правя митологични фигури. В университета видях керамичния метод, че той е много по-близък и много по-удобен за мен. Чисто технологично керамиката е границата на възможното. Възможността да прочета един мит и да създам всички митологични образи в какъвто размер си пожелая. После да знам, че сам мога да ги глазирам, да ги изпека и да видя финала. Много е приятно да можеш да създаваш. Ако знаеш технологията, всеки би могъл да създаде, стига да има и необходимата култура. А за мен това се постига чрез книгите. Те обогатяват способността да си представиш, да си въобразиш. Скулптурата моите фантазии оживяват. Най-шантавия герой, който имам и който бих искал да мога да опиша, е безсмъртен вампир, който може да черпи енергия от всички източници и не може да умре. Безсмъртен вампир, който може да накара всички да са привлечени от него и да го господства над всичко и всички. Безсмъртен вампир, който може да живее и да преминава през столетия и хилядолетия, да изучава историята, смисъла да живееш, да съществуваш. Разликата между живота и съществуването, любовта и всичко, което съставлява човешкия живот. Всеки човек е различен и без значение дали има някакъв дефицит.
Сам себе си определям като човек, стремящ се към безсмъртието. Все още нямам свръхестествени сили. Ако един ден имам, дано да са телепатични способности, както и способността да не умирам никога. Аз съм много емоционален, бързо се ядосвам. Та емоционалност ме побърква и понякога съсипва. Най-тежките моменти до сега, когато открих в 10-ти клас, претоварвах много мозъка си, така го установиха лекарите, но започнах да припадам като епилептични припадъци, които имам до ден днешен. Не помня нито какво съм правил, нито какво се е случвало. Какво сънува един сляп човек? Най-интересни сънища са кошмарите. Тогава сетивата са най-изострени. Нямаш зрение, не знаеш как да виждаш. В сънищата се появява едно друго зрение, което е интуиция. Аз си мечтая за много неща, някои по-дребни, някои по-големи. Най-дългосрочната ми и най-силна мечта е да създам едно прекрасно семейство, да науча децата си да се трудят и да се радвам на живота. Най-близкият ми човек е майка ми, но разчитам и на чичо ми. Имам мечта за идеалната жена. Това е Лилит. Първата престъпна жена, която е казала, че няма да се подчинява на един Господ, че Господ го няма. Няма смисъл тя да бъде подчинена, след като е създадена наравно с мъжа. Нейният образ се демонизира, защото всички се плашат от нея. Как ще видиш света зависи от това как ти ще се поставиш в него. Както физически, така и философски. Но не се смятам за странен, смятам се за напълно естествен. Не един сляп човек е поискал да направи това, което аз правя, просто не е имал смелостта да стигне до края.